многопластно от днешното Евангелие, че може да се направят много тълкования. Но ето виждаме как един човек е бил парализиран от 38 години. Това е много. Представете си половината на човешкия живот да мине в състояние, в което той дори не може да се протегне, да си вземе вода. Самото му тяло го е оставено. И така, ние живеем, движим се всеки ден и знаем, че това, което правим, е просто даденост. Но то не е даденост. То е дар от Бога. Това, че сме станали, че сме дошли в храма, е дар. И виждаме този човек, който е лежал и се е надявал на чудо, защото и до днес, ако отидете в Йерусалим, ще видите това място, Бетесда, място, където има минерални бани. Водата излиза от земята и се смятало за лечително. Но там ставало и това чудо. Водата се раздвижвала и някой изцерява. Вярвали се, че ангел Господен е слизал, защото ангелите са свързани с изцерение. Такъв е архангел Рафаил. Когато сме болни, можем да му се молим за изцеление. И виждаме как Христос отива при този човек и парадоксално го пита: искаш ли да се излекуваш? Нима не вижда, че той е парализиран, нима не знае, че той 38 години лежи там и няма кой да го бутне в капалнята. Христос никога не насилва нашата воля. Когато установява връзка с човек, той го пита същото: искаш ли? Тоест той винаги иска човек да го пожелае, но никога не налага воля като Господар, който казва: трябва. И така парадоксално с този човек. Казвам: искаш ли да бъдеш изцелен? И виждаме, че човека изповядва най-страшното си престъпление дори. Греховете си дори. Казва: нямам си човек. Казва: когато се раздвижи водата, няма кой да ме бутне в капалнята. И тези думи "нямам си човек" могат да се тълкуват многопластно. Често пъти ние, живеейки в този свят, виждаме колко е самотен човек. И често пъти обвиняваме другите за нашата самота, че не можем да изградим връзка с другите. Често пъти нашите конфликти с другите ни поставят в ситуация да бъдем сами. Когато ние се скараме с някой, ние казваме: аз не искам повече да го видя. Или нещо по-страшно, което казва Христос: ако поискаме този човек да го няма, това е човекоубийство. Ние извършваме убийство в сърцето си. И представете си за този човек, който 38 години е нямал никой. Може би живота му е бил такъв, че за 38 години е изгонил абсолютно всички около себе си. Едно е да си монах. Монаха е сам, да отива в пустинята, но обича целия свят и се моли за целия свят. Това е друг тип самота. Но тази самота, в която ние обикновено живеем, е егоистична, нарцистична самота. Ние не изграждаме връзки или не допускаме другия до нас. Свети Антоний Велики и свети Софроний, който е мощните му съвместира в Есекс, е казвал: нашия живот е нашия ближен. Тоест, ние не можем да живеем в самота. Самотата е ад, предвкусване на ада. Един човек така искал да види какво е ада и какво е рая. Бог да му даде видение. И един архангел го взима и му показва какво е ада. Една голяма трапеза, едни хора насядали около трапезата с едни много дълги лъжици, толкова гладни, опитват се да вземат от храната на трапезата, но храната, понеже била с тия дълги лъжици, те не можат да се нахранят и храната падала. И всички били гладни и нещастни. Тогава ангел го завел в рая и там видял същите тия хора, пак насядали на една трапеза, същата храна, същите дълги лъжици, но всеки хранен от срещния. И всички се хранели. И това, тази аналогия е, че
Адът е липсата на другия човек. Нещо повече. Имаме една случка от, макар и египетски, един от пустинниците, ранните отци, който, разхождайки се в пустинята, вижда един череп и му казва в името Господне, кажи кой си бил. Черепа му отговаря, аз бях жрец на идолите по тези места. Къде си? Аз съм Фада. Как е Фада? От нас е огън, над нас е огън, отстрани е огън, но това не е най-страшното. Какво е най-страшното? Най-страшното е, че сме завързани с гръб един за друг и не виждаме лицата си. И когато ти се помолиш за нас, макар и ние виждаме отчасти лицето на другия, това е единственото ни утешение. Тоест тези метафори за ада като самота, за ада като липса на общение, те са реални и днес. В Ню Йорк има 8 милиона кучета. Хората са толкова самотни, че искат да има някой живо същество до тях. Младите все им е по-трудно да изграждат връзка в живота си. Ето това има предпосване на ада. И когато Христос чува изповедта на този човек, че не си няма човек, той става неговия човек. Той го изцелява. И вижте болестта на този човек, 38 години, Христос му казва после, като го вижда, не греши повече, за да не те постигне нещо повече. Греховете ни безспорно са свързани по някакъв начин и с болестите ни. Психосоматичната медицина говори, че душевното ни състояние влияе върху тялото ни. И често пъти греховете ни влияят върху нашето тяло. Егоизма, притесненията, прекаленото много грижи неминуемо действат върху ендокринната система на човека, върху неговия психичен живот. Всичко това е свързано, ние сме едно цяло. И когато Христос казва тези думи, Той не ги казва случайно. Какво е нужно? Нужно е да изградим връзка в нашия живот. Нужно е да живеем за другия. Нужно е, не като този човек да казваме нямато си човека, да се опитваме да изграждаме в нашия живот любовни взаимоотношения с всички. Дори и другия да е прав, а ние да не е прав, а ние да сме прави. Дори и другия да нарушава нашата, как да кажа, нашето честолюбие. Ако ние правим комуникацията си с него, какъв е смисъл? Какво ни ползва, ако сме загубили едно взаимоотношение в живота си? Христос не прави така. Христос винаги очаква. Винаги е любящ и Той е човека на всички нас. Така че тези думи нямам си човек е вопъла на цялото човечество. А Той е истински човек, истински